Да излизат мъже 80 до 90 кг. Никола Тодоров, Разград, Валентин Симеонов, Казанлък. След тях да се готвят Кемал Софта, Годжево и Валентин Борисов Айтос. Победител при мъже 80 кг е Киро Михов, Бургас. Победител на ринг 2 за Валентин Симеонов, Казанлък. Да излизат ринг 2 Кемал Софта, Годжево с Валентин Борисов Айтос. Ринг А да излизат Нергюн Дженали Русе срещу Хюсеин Хюсеин Русе. Категория плюс 90 кг. Да заповядат Нергюн Дженали Русе, Хюсеин Хюсеин Русе. След това започваме отново с момчета от 15 да се готвят. Давай, давай. Урва. Ринка наблюдавате срещата категория плюс 90 кг между Нергюн Дженали Русе и Хюсеин Хюсеин Русе. Сега на срещата е господин Димитър Чуфудов, сега олимпийска категория. Бракни го. Давай, давай, бомба. Еле посивай си. Padı kafanı gör. И така имаме победител категория плюс 90 кг, стрелено точки Хюсеин Хюсеин Русе. Наблюдавате срещата категория 90 кг между Кемал Софта, Годжево и Валентин Борисов. Много е спорна. 2 на 2.
по точките и 30 секунди до края. Победа по точки 3-2 за Валентин Борисов Айтос. Тараторите, кебабчета, картофки, шопска, таратори, кебабчета, шопска. Да направим една пробачка. Да се готвят 45 кг момчета от 15. Също така 55 кг от 15 да се готвят. Нека свършим на американски турин, там да бъдат да фаща и шефанелка, вие сте фанелка. Кой ще сме? Малки. Тримата. Трибата е добре. Че е добре на фанелка, не е добре. Добре. А събой гащи. Събой гащи. Да. Не си бил на това нещо. Не си бил на... Не на плажна, да. Няма само да ги правим. Победител Михаил Мирослав Шумен. Приятел съм с Къни. Както му кажа, за тебе моя си. Защото знаеш колко ме е Победител на вкъл, Рик 2 нали? е Денис Ахмедов Горна Раков. Давай, чакай. Останка Златева срещу Мер Сулейман Айтос. Ринка да се готвят момчета до 75 кг. Даниел Евтимов Шумен, Илия Орсаки Бургас. Също така се готвят Иван Младенов Стара Загора срещу Мустафа Руен. Кой победи там, Денис? Айтос! Ама кой ти са двама? Венцислав! Победител Венцислав Стефанов Айтос. Тоже прикупил зонтик. Мои говорят, давай прикупим на каждый раз шезлонг туда-сюда, вроде не дохера, на 5-10 легче, зачем ты риском? Три. Как се казва? Победител е Преслава Чанкова Разград.
моля за внимание. Не заморачивай. Почетна грамота с благодарност се връчва на инспектор Александър Аргиров. Почетната грамота ще бъде връчена от господин Димитър Чифудов и баща му Димитър Чифудов. Ако сега малко е хубаво да подаряйте. Нека да има медии на излеването от нас. Да ги бъде. Края. Ты бы видел? Продължаваме с схватките. Ринка да издат мушкета до 75 кг. Даниел Евтимов Шумен или Орсаки Бургас. След тях да се готвят Иван Младенов Стара Загора и Мустафа Руен. Ринка. На ринг Б да издат подготвителна група Красимир Христов, Танка Златева срещу Мер Сулейманов Айтос. Вот я смотрю, типа будут играть. Я равно просто смотрю в интернете, все, сейчас Жиголов во втором тайме. Есть стадион, там мероприятий вообще нет. Вот эти греки, то что там столько болельщиков на стадионе. Победител е Мер Сулейманов Айтос. Аплодисменти. Излизат 60 кг 17 кадети за трети кръг. Георги Иванов Бургас срещу Васил Рандев Сливен и Христов Руен срещу Илиан Ангелов Горна Оряховица. Да се готвят. Да излизат Георги Иванов Бургас, Васил Рандев Сливен. Может, типа пишешь сюда, но если еще раз они сыграют, Да идет Иван Младенов Стара Загора, Мустафа Руен. или хотя бы пускай молодежь. А вот молодежку смотрела, эти тоже ни о чем пишу. Ну, против финнов мы смотрели 2-0, да. Против датчан тоже 2-1 выигрывали, да. И слились. Ну, голландцы вообще фавориты считают. Даже ничейку устраивают. А финны что, совсем почти Товарищ сразу сказал, сейчас наши, как обычно, ничья устраивают. Я смотрел второй там. Победител Георгий Иванов Бургас. Начало второго тайма красиво. Был 1-0, контратака могли забивать, не забили, контратака. Да излизат същата категория Христов Руен срещу Илиан Ангелов Горна Оряховица. Вот это тоже. Зачем получать красный, если знаешь, что ответственно? А мы смотрели на Столянова и так далее. Я там каждые 5 минут Да имат готовност плюс 70 кг да се готвят
Цветелин Павлов Шумен, Георги Христов Казалък. След тях да се готвят Дилян Бойджиев, Велико Църно, Шевкет Хайри Шумен. Надо не думать, кого еще, да? А потом, когда тебе говорят, блядь, предложите то, что 2 года предложили. Не, все уже. Стоп, Антони. Да дойде. Замай. Двамата съдят. Ну да. Это нам Поведител Илиян Ангелов Горанов. Как се казваш? Ниче, как се казва? Краси, чакай малко. Кой беше? Кой беше? Стара заборели Поведител Мустафа Руен. Езикът по имена. Да. На ринг 2 да излизат Красимир Христов, Станка Златева срещу Брендан Чифудов, Стара Загора. Това са подготвителна група, мои създатели за пръв път. Моля да ги аплодираме. Точка. Айде, аплодирайте ги да ги надъхаме малко, давайте. Браво! Трябва да стъпи на мъжка, няма! Бутай го! Там да дигне ръцете. Едно са точките, виждате коя е скоро на схватката. И така, нека да ги аплодираме и двамата. Продължаваме. Плюс 70 кг. Ринка, кадети плюс 70. Да излизат Цветелин Павлов Шумен срещу Георги Христов Казалък.
След тях да имат готовност Делян Бояджиев, Велико Търново, Шевкет Хайри, Шумен. На ринг Б да излизат юноши 70 кг. Кристиян Василев Шумен, Артем Яблонски Шумен. След тях да се готвят Денис Ибрям Разград, Ерджан Нюмер Айтос. Кристиян Василев Шумен, Артем Яблонски Шумен. След тях да се готвят Денис Ибрям Разград, Ерджан Нюмер Айтос. Да. Акция! Зад и отпред. Официално са ще бъде. Сядай и почивай. Баба ти да търси нататъка, ти си тук се намериш. Се намериш. Ела. Дай го намери. Още една борба имаш. Да, чакай. Ето. Иди при дядо. Още една борба. Акция! Победител Георги Христов Таганов. Как се казва? Да, не дома. Да излизат Делян Бояджиев, Велико Търново, Шевкет Хайри Шумен. Ринка на ринг Б да излизат категория 70 кг юноши Денис Ибрям Разград, Ерджан Нюмер Айтос. Да имат готовност 80 кг U20 и мъжете. Мъжете 80 кг също имат готовност. Светъл? Добре. Елата за вида при баба ти. Ек, так телевизия.
Давай пак. Давай пак. Сътъж трактори, давай. Ники 3-0. Където е? Как се казва? Денис Ибрям Разград. Победител Денис Ибрям Разград. Тонка. Теория, да. Очень сложно. Ноги скользят. Давай, толкай. Дайте, ну! Дайте, ну! Кого-то внимание! Заходи здесь сектор! Заходи здесь сектор! Заходи здесь сектор! Давайте, ну! Няма шарили! Няма праве! Ну да, он упадет на колено. Дай! Още една! Още една! Време няма! Две са точките, една минута преди края. Край на схватката, победител Шевкет Хайри Шумен. Моля за малко внимание. Почетен пакет, благодарност, уважение и респект от фамилия Чифудови се връчва на господин Сабин Гочков. Ну да, не вторая. Потому что я приезжал в парке, 210 цен, сейчас его спрашиваю, Дальше кулон включить. а типа смотрел, что нет друга. Ринка, категория 80 кг. Да, чисто как потвърдить, Да излизат Баран Секрет Разград, Мартин Георгиев, Горна Раховица. След тях да се готвят Диан Ангел Бургас, Александър Григорян Шумен. Ринка да излизат Баран Фикретов Разград, Мартин Георгиев, Горна Раховица. Ринг Б, мъже, 80 кг. Михаил Янев Несия, Павлин Колев Разград. Ринг Б, Михаил Янев Несия, Павлин Колев Разград. Да се готвят 90 кг. Никола Тодоров Разград. Срещу Кемал Софта Годжо.
Самообразование. Да, даже понастроили, да, наклонился. Давай, красавчик. Победител е Мартин Георгиев Варнаров. Сделай раскачну. Шабак. Защита. Дейзер, О, здорово. Николай Тодоров, Разград, Кемал Софта Годжо. Да имат готовност Валентин Симонов Казанлък, Валентин Борисов Айтов. Видите, Михаил Янев, Несия. Ринг Б, Дейзер, Диан Ангел Бургас, Александър Григорян Шумен. Категория плюс 90 кг мъже да се готвят Айлин Кодрет, Русе, Нергин Дженали Русе. Да имат готовност кадети 60 кг. За четвърти кръг 60 кг кадети да се готвят. Там, вътре, леко, бавно. Там, къде отива? Победител ще има за Кемал Софта от Глоджево. Да излизат Валентин Симеонов Казанлък срещу Валентин Борисов Айтос. Победител Диан Ангел Бургас.
Да излизат кадети 60 кг, ринг Б, четвърти кръг. Али Ангел, Долни Чивдюк, Васил Рандев, Армейски спортен клуб Борба Сливен. След тях да се готвят Георги Иванов Бургас, Христо Броен. За ринка да имат готовност мъже плюс 90 кг, Айлин Кодрет Русе, Нергюн Джинали Русе. Да, это сегодня. Завтра? Нет. Ну давай, если мы закончим, может там, если будем идти в центр, что созвонимся, или ты не солнечный? Не солнечный? Я понял. Ну по другим планам. Я понял. Ну короче, если мы освободимся, Али Ангел, Долни Чивдюк. Да излизат Георги Иванов Бургас, Христо Броен. Видите в река Валентин Борисов Айтов. Категория плюс 90 кг мъже, Айлин Кодрет Русе, Нергюн Джинали Русе. Через себя навряд ли. За ринка да се подготвят. Тот он в сером вообще не смотрит. Да. Руен. Видите Христо Броен. Да. Красиво изпълнение. Видите Айлин Кодрет Русе. Разхождане на ринговете и започваме с последен кръг. Една за друга. Стоим добро.
Разград, което става и шампионка. Моля да останете и двете. Останете. На трето място е Вяра Николова, Русе. На второ Мирослава Чанкова, Разград. И на първо място е Преслава Чанкова, също от Разград. Честито, победител е Анелия Ангелова, Горна Ракица, с която става първа. Награждаваме на второ място Петя Бояджиева, Велико Търново, и на първо Анелия Ангелова, Горна Ракица. Подготвителна група да имат готовност Мер Сулейманов Айтос срещу Хюсеин Разград. Да се готвят подготвителна група Хюсеин Разград. Победител и шампион в категорията 75 кг Даниел Тимов Шумер. Мустафа Руен е втори. Останете двамата. Дойзит и двама съдии дават 3. Победа за Даниел Тимов. Минута и 10. Една минута до края. Карай го, Иване! Илия, дай! Дай като се потъпи! Аре, мъжка! Илия! Нищо не прави! Дай! Есвали го, не! Нищо не прави! Дигай го напред, дай! Дай, ще стане! Аре, ще върши времето, е! Влез вътре, бе! Отбеги го към тебе! Ай! Тука ли Хюсеин? Тука ли? Айде! Ики! Кой е? 6! Кой е победител? Как се казва? Кой е победителя? Кой е победител, бе? Името? Иван Младенов! Победител Иван Младенов, Стара Загора, с който става и трети.
И така на трето място категория 75 кг момчета Иван Младинов, Стара Загора. На второ Мустафа Руен. Руен, ако обича да побърза. И шампион категория 75 кг е Даниел Евтимов, Шумен. Да излизат подготвителна група Мерт Сулейман Айтос, Хюсейн Хюсейн, Разград. Перепиши, поехали. С вами да един страси. Я да се боря с страси. Ако да ви тази там колко борби направи? 3? Бъде ли? Главное на руку смотреть на стопы. Същата категорията има готово за награждаване Стилян Стоянов Айтос. Да се готви за награждаване. Молодец. Победител Мерт Сулейман Айтос. Да останат. Сведения на състезатели, треньори и водачи. Категория 60 кг е срещу всеки 5 състезателя. 4 състезатели в момента, които се борят, имат по 2 победи. Една минута! Така че тук ще определим победителя. След като извършат победители, тогава ще кажем кой ще победител. Ще се гледа прекият бой. Светов. Давай соберись. О, здорово. Обратно! Обратно излезте там! Браво! Блядь. Ну как? Проси. Он уже за ковром был. Всичките остават, няма да тръгват така. Кой е победител? Как се казваш? Христо! Христо! Полиция, самолет, навар. Остават. Чакваме там. Той е рекешиска. Привиквена. Да, ще откъсна.
Не, точката. Кой счет? Края на схватката. Победител Георги Иванов, Бургас. Нике, какво стана? Случайно. Дочко, може да е лати малко. Лати ще имат. Ти с него какво направи? Сериозно. Той е първи. С него падна други. Той става първи. Ти втори. И другите двама са трети. На първо място е Христо Руен, на второ Георги Иванов, Бургас, и на трето място е Илиан Ангелов, Горна Ряховица, и Али Ангелов, Долни Чифлик. Някой да снима, бързо! Чакай, той ти само да снима. Аз само да снимаш, моят телефон, по-близко търси. Дай ми какво Категория 70 кг, Тахир Байтов, Дилян Николов, Русе. Да се готвят 70 кг. Цветелин Павлов, Шумен, срещу Шевкет Кайри, Шумен. Също така Делян Бойджиев, Велико Търново, Георги Христов, Казалък. Акция! Это не фотография, я сказал, мой отец, мой сын Дмитко, тоже так имя носит, Димитър Чифодов. Победител Дилян Николов, Русе, останете награждаване.
На второ място Тахир Тахиров Айтос. И на първо е Дилян Николов Русе. На ринг А да издат Светилин Павлов Шумен, Шевкет Хайри Шумен. На ринг Б да издат Дилян Бойджиев, Велико Търново, Георги Христов, Казалък. Да се готвят кадетки 50 кг, Християна Христова ЦСК и Рея Ангелова Разград. Също така да се готвят 70 кг кадетки, Боряна Борисова Русоя, Олга Попова ЦСК. Карай ти главата вътре. И главата вътре вкарай. Готвите, вкарай ти главата вътре. Акция. Що мъчи? Дай, браво, браво, браво. Дай! Вече сило, през крака. Дъпай. Дай излез. Давай. Рязко излезай. Башка, да душа, Служител Шевкет Хайри Шумен остава Хайри. Опа! Не си ги оставил там някакъв. Айде, твой там так си сега. Една. Да. Давай. Браво. Дай. Ай, ти къде го сте? Нямаш време. Ти дръж, той не е той. Давай! Така, пак. Не, тънър. Давай. Пробвай. Ще мъчи да поясна, внимавай. Давай. Нямаш време. Карай таза, пари си ръцете, бе. Карай тази и давай пробвай. Нямаш време, дай! 40 секунди до края. Браво, смената. 40. Дай, браво. Давай, не! Не позволя да вземи точката. Разкъсай ти, брат. Разкъсай, бракни. Давай, разкъсай, бракни. Колко време? 20 секунди до края. Ти главата от дясно. Карай ти твоята глава дясно, не той него от мен. Ей! Те излъжи. Extra time. Абе, скъсай си ви твоята глава. Браво. Победител Дилян Бойджиев, Велико Търново. Ама да ти бе по последния бал. Ляне, ти загуби от него, нали? Става въртележка тук и победител на първо място е Шевкет Хайри Шумен.
Как бе? На второ е Дилян Байджиев, Велико Търново и трети е Георги Христов Казанлък. Той само Георги има две подходи. Ами всички са две. Тримата са първи прякият двой. Значи, той е него. Аз съм в него. Сегодня с этим два заканчивается предметами. Папа, что я думал? Ты сюда? Ты на море? Как ты? Той има победа 4 на 1. Ти загуби 1. Сега би на 2. Всички имат по една, чакай малко, че едно втората срещу и има точки. Загубил на две точки. Точки бе, точки. Ама на втората не е победя точка. Трима точки. Всички са ми победи, бе. Най-големата на втората срещу има и точки, защото взимат. И си той прекия добър победа, той го надви. Става втори и той остава 30. Така, заповядай сега. Най-много технически спечелени точки през изиграните 3 схватки е създателят Георги Христов Казанлък, който става и шампион. Срещата между Шумен и Велико Търново победител беше Шумен, затова става втори в прекия двубой. И така на второ място Шевкет Хайри Шумен и трето място е Дилян Байджиев Велико Търново. Каждый по 2 победы. По личным встречам. 6. И то само на среща за 4. Ну, скорее всего, до этого было. Чакай малко, що ли не пише едната точка? Ну да. Финал. А на онзи, на втория? Или къде са на втория? Раз в году миксни тук. Чакай, те са 6 на 6, има 4, 6, 8, 3 на 3. Къде другия? Къде съм? Абе, виж! Излизат Кристияна Христова Цеска, Рея Ангелова Разград. След тях да се готвят Боряна Борисова Русе, Олга Попова ЦСКА. Добре. Май неровно станахте. Да няма спор. Той ще разкаже всички. Това, акция. Я го направил, защото
Спокойно, пази. Една минута остава. Една черна. Дай Хеси. Давай, няма време. Няма време. Колко време има? 40 секунди. Давай, обръщай. Лево! Край! Атака! 30 секунди! Избутай го. Край на схватката, победител и шампионка категория 50 кг е Кристияна Христова ЦСК. Да излизат. На второ място е Рия Ангел Разград, на първо е Кристияна Христова ЦСК. Да излизат Боряна Борисова Русе, Олга Попова ЦСК. Да имат готовност юноши 70 кг. Кристиян Василев Шумен срещу Ерджан Юмер Айтос. След тях се готвят Денис Ибрян Разград и Артем Яблонски Шумен. За ринг А Кристиян Василев Шумен, Ерджан Юмер Айтос. На ринг Б да се готвят Денис Ибрян Разград, Артем Яблонски Шумен. Денис да се готвят, изчакваме тази среща. Денис. Олга, бутай навън. Бутай. На зона си, дай! Давай, вместе. Кой, надал? Да. Давай, 1-1, да будет интересно. За патлицы. Вънка беше. Вънка беше. 2-1. Все, Аз дед съм бък. 1-1. Олга, по-смело. Браво! Качественно, да. Вот что значит 30. Пак. Спусти вода. Спусти вода, пите. Няма сега. Колко време е? Я да загрея звезда с тебе. Айде. Чакай бе, всички трябва да се измесикат. Се готвиш. Загрявай. Загрявай. Браво. Победител и първо място за Олга Попова ЦСК. 3-1.
На второ място е Боряна Борисова Русе и шампионка е Олга Попова ЦСК. Да, здраво. И там ги си. Излизат 70 кг, четвърти последен кръг. Кристиян Василев Шумен срещу Ерджан Немер Айтос Ринка. Айтос. Второ повикване за Ерджан Немер Айтос. На ринг Б да излизат Денис Ибрям Разград, Ефтьом Яблонски Шумен. Трето повикване за Ерджан Немер Айтос. Няма, ние стояме. Ерджан няма дори. Диги ръката, победа за Кристиян Василев Шумен. Кристиян не остави. Виж кажеш, че пътуват много. Чакай. Да, тук си направят плажа, да останат, да се запокани бързо и шеде. Да, он красавец, даже решила на тоже спортом заняться. Да. Быть в тренинге. Сейчас самого категорию взял на намерение показания. Съзнание трябваше мен да трябва да направим шоу. На второ място, който победи става. Който победи заема второ място в категорията. Да се готвят 80 кг. Баран Фикретов Разград, Александър Григорян Шумен. Също така да се готвят Диана Ангелов Бургас срещу Мартин Георгиев Горна Рахуйца. Браво, тей. Или сте видяли? По принцип, да, така беше. О, тей. Така е. Голямо ли? Първо честно удари, обаче като ги остави, те спряха и после го избутат. Да. Браво! Без друга. Давай, разкажи. Спорим всяко секунди до края. 30 секунди до края на тази спорова схватка. Който победи става втори. Другия трети. Давай. 10 секунди.
Аз сега им дълго се дава точка. 2-2! Във времето! 2-2. Отлично, молодец. Време и второ място за Артем Яблонски Шумен. Останете двамата на трето място. На трето място Денис Ибрям Разград. На второ Артем Яблонски Шумен и шампион в категория 70 кг Мариноши Кристиян Василев Шумен. На ринка да излизат Баран Фикретов Разград срещу Александър Григорян Шумен. На типик бе да иззад, на ринг бе да иззад. Александър. Баран. На ринка иззад Диан Ангел Бургас, Мартин Георгиев Горна Раквица. Сладката на ринка за първо и второ, на ринг бе за трето и четвърто място. Слабенький человек. Да се готвят девойки 70 кг, Емел Мустафова Шумен, Мария Велчева, Нова Загора. Пожалуйста. Офигеть. Он первый. Край на схватката, победител шампион категория 70 кг е Диан Ангел Бургас. Остават и двамата. Третье место. Миша что-то хочет, но не получает. Падает на два колена и сам себе в ловушку. Победител Григорян, Александър Григорян Шумен, което става и трети. Така, трето място, Александър Григорян Шумен. На второ. На второ е Мартин Георгиев Горна Раквица, шампион е Диан Ангел Бургас. Чакай, дядо. Север, в ближайшее время возможно Те излизат Емел Мустафова Шумен, Мария Велчева Нова Загора. По настрою что-то черное вообще никакая. О, все понятно. Не держится на ноге, была вчера на дискотеке. Да, Край, победителка и шампионка категория 70 кг девойки е Емел Мустафова Шумен. На второ място Мария Велчева Нова Загора. Заповядайте за награждаване. И на първо е Емел Мустафова Шумен.
где остальные, где третий больше не было? А, судья. Честито, категория 70 кг мъже. Да излизат Стефан Иванов Левски, Кристиян Василев Шумен. Там стоял, да? Этот старый. Да се готвят. Лосинов видно, что занимается. Киро Михов Бургас, Михаил Янев Несея. Вътре, Кристияне, вътре! Прав, праве! Прав! Пъни ти ръка! Пръкни с лявата отдолу, Кристияне! Къде отиваш сега там? Ай, къде? Дигай го! Кристияне, тук трябваше така да го... Повесят капшула, что перекопность. Он был чемпионом. Ай, Кристияне! Не, он там был. Кристияне, Видишь, Край, победител и шампион в категория 70 кг е Стефан Иванов Левски. Второ място за Кристиян Василев Шумен. Айде! Бръмба! Айде, лаги си тук! Алекс, ела си тук! Дай го макам този. Само да е с пари за памет. Вземай му медала. Що се разсъди майка си? Категория 80 кг Кирил Михов Бургас, Михаил Янев Несея. Да се готвят 90 кг Николай Тодоров Разград, Валентин Борисов Айтос. След тях също така да имат готовност Валентин Симеонов Казанлък, Кемал Султан Годжо. да, левый посередине. Мышцы пошли. Нет, тот видно. Те кубики, а? Беленький проделся. Давай, дернем. О, пожалуйста, Айде, говорите, бе. Победител първо място за Кирил Михов Бургас. Трето място за Павлин Колев Разград. Второ място за Михаил Янев Несея и шампион категория 80 кг мъже
Киро Михов, Бургас. На ринка да излизат Николай Тодоров, Разград срещу Валентин Борисов, Айтос. Ринка. Ринг Б да излизат Валентин Симеонов, Казалък, Кемал Софта, Годжево. Да имат готовност плюс 90 кг, финална среща за първо и второ Хюсеин Русе, Айлин Кудрет Русе. Края на схватката победител шампион категория 90 кг Валентин Борисов, Айтос. Само Валентин остава. Никола е свободен. Семи! Край. Победител Кемал Софта, Годжево. На трето място Валентин Симеонов, Казалък. На второ Кемал Софта, Годжево и шампион категория 90 кг Валентин Борисов, Айтос. Да излиза плюс 90 кг финална среща Хюсеин Русе, Айлин Кудрет Русе. Или просто ходят? И да се готвят за последна среща категория 60 кг Пътне Шабан, Разград, Мария Велчева, Нова Загора. Тъмен, коя следва? Тъмен! Минут 5 надо вот так, чтобы помотать.
Само Бог. Не, не до Бог вярвам. Победител шампион категория плюс 90 кг Хюсеин Хюсеин от Русе. На трето място Нергюн Дженали Русе. Заповяда. На второ Айлин Кудрет Русе. Трето място Нергюн Дженали Русе. Второ Айлин Кудрет Русе. И шампион категория плюс 90 кг за Хюсеин Хюсеин Русе. И категория 60 кг жени влизат Фатме Шабан Разград Мария Велчева Нова Загора. Такой наоборот оставит. Да, правильно все стоит. Не станет. А тут понятно, что желтый выиграет. Что-то она вообще... Нету тренинга, первоначальный, первый турнир. Она сама идет назад. Она падала в лицо. Тут подумал, лучше назад пойти, чего 3 раза выйду. Лучше, чем 3 раза лицом. Да, вытряхиваю. Браво! Не надо! Браво! И така с активен самолет поне на Фатме Шабан Разград, с който става и шампионка в категория 60 кг. Моля след за награждаване. На второ място Мария Велчева Нова Загора. И шампионка в категория 60 кг Фатме Шабан Разград. С това втори рибкански турнир по плажна борба приключи. Пожелаваме на всички здраве и до нови срещи! Каварма! Здраве!